какво става, хора? Сега отново ще играем Clash Royale. Сега си говорим с Криса на скайпа. И да, и пак ще влезем в Classic Challenge. И сигурно, като ми свършат сега джемовете, т.е. аз нямам джемове, бро. Аз като нямам джемове, ще почна да игра нормални битки и ще... На слабият ми акаунт имам, днеска ми се падна Epic Chest и... Но там само някакви тъпи епик карти се падат. Не става? Не става. Ето, цъкам така. Къде? Не става. Къде да ти искаш? Не така както се прави. Как се прави? Айде, победа. Качваме се към 6-та арена. Golden Chest! Майко! За какво се кефиш на Golden Chest? И да, хора, да започваме. Първият матч от Classic Challenge. Спадаме срещу 9 левел. Някакъв турчин. Аз знаеш колко купи имам, бе? Колко? 1516. То ми вади спарки. Да ги клоннем миньоните. Добре, перфектно. Взехме му кулата за секунди. Пусни айс голем. На това, на спарките. Бързо. Бързо нещо пусни. Няма какво е. Фарбол трябва да сложи. Принцеса пусни някакви нещата. Тя принцесовата е. Не можеш да оцели кулата иначе. Един шот на майнера. Ми да. Добре. Мисля да бия здрав дефент. Не. Речно. Да, бе, да. С 2 хита, бате. С 2 хита, бате. Аз сега ще си влезна и ще си направя много як дек. Сетих се за него. Пак ще има лава хаун, спокойно. Добре. Та днеска му се пада на Крисо отново лава хаунд. За трети път. Трета. Вместо да има 3 различни легендарки, има 3 пъти една и съща. И тя е лава. Какво? И Сашо вика, че е флегма, ама виж, че не е флегма. Флегма е. Само лава пъпчетата са много яки. Да, тя е бавна, иначе пъповете са... Аз имам барбове на 8 и елит барбове на 8. Хора, това ако го клоннеме... Нищо нема стане, бате. Да го клонираме. Нищо, нали, го източихме този пич. Знаеш какъв дек си направи? Зап, скелета на армия, Фарбол, Лавахан, Барберени, Fire Spirits, Елит Барберени и Спир Гоблини. И не мога познаеш колко ми е такова. Колко елексир ми е. 5, 6, 3,4. 3,9. Аз това си мислих точно. 5 скелечета взеха цело спарки. Да, това спаркито не е особо. Не знам, ти само да му... Фейди какво толкова му харесва. Барберени. Дали сега ще мога да го прецака? Майко, знаеш какво направи? Барберени или барберени? Та принцеса, бате. Бати шо. Опе, бе, бате. Седни Fire Spirits са готови. То пусна бати комбото. Не мога да го спра това комбо. Не мога да го спра това шивано комбо, бати шиваната игра. Това спарки не може толкова да бъде, бати 1300 взима. Не бати умре от нещо. Първа загуба от някакъв късметлия. С някакви шибани елит барбове ни взима по 500 на една секунда. Но се ще видят всички. Бата, сега ако ми извади скелета на армия, ще се садна. Кулата май му я взимаме. Да, точно така. Взехме му кулата. Какво ще правим? Опа. Wizard. Най-пък го мразя Wizard. Визарда? Визарда. Много го мразя.
Тая карта... Само като не знаеш как да използваш барберени, нека ми пуска барберени, също който играл с Милео, барберени и Уизард. Да. Да, Барберин и Уич е много яко. ма само барберени или барберени си най-добре. Верно ли ще ми пуснеш Фърненс? Пате! Кой играе с тъпата фурна? Кой играе? Колко се забави. С умрелата фурна, бе, бате. Кой играе с ти умрели къщи? Всички и такива дразнещи. И какво от това, бе? Какво като играе с такива шивани къщи? Сега мисля здрав дефенд. До края на епизода мисля, като на някой му вземе кола, само да се дефендваме. Не бе, аре бе. Бате! Как го правиш, бе, бате? Опа! Опа! Какво стана сега? Айде, бе, бате! Кой игра с шибаната фурна, бе, човек? Толкова има фарбол, съм край на колата. И аз, моята е на 119. Моята е на 66, човек. Биме. С зап. Нищо. Нов дек. Откъде? Продължаваме си този дек. Аз ще падна на 6, защото ми се падат само някакви 9 лева. Бате войното. Абе, как го правиш, бе, човек? Как го правиш, бе, бате? Бати лайното с капан грозофил. Как го правиш? Пуснах му елит барберени, а той ми пусна такова. Ама той има стрели. Fuck you. Гледай, бе, бате. Взехме цяла кола. Като добре. Бате. Не, бе! Бате ще го някакси. Бате! Той ми взе кола. Човек? Но. Как го правиш, човек? Бати умрелите карти. Ние се редуваме кола за кола също. Бати умрелите карти на това. Не, прецаках се. Да, кой вектор, бе? Елексир колектор. Нормално. Ма кой играе с тъпите хътове? Това се прави цигански дек. Барберен хът, гоблин хът, томстон. Нема кой да те бие. Кой играе с умрелите? Абе, защо натам ходите, бе, шивани барберяни, бе, бате? Айде са поне да биете. Вземете му така, бе, браво, бих нека война. Значи той пеката и лавахан да се флегне, защото и двамата са 7 елексири, две са бавни. Ама големата пека бие по 500. Лавата по 40. И нещо. Как 1 милион, бе? Аре да продължаваме напред в този турнир. 9 левел, защо на 8 арена игра, като аз паднах от 8. Добре. Добре. Кулата му е на 448 и то тапанар с шивания дълъг. Ми спря комбот. Клонирах скелетен армия. Да, и кулата. То майнер от кога бе по 64? Или повече от 64?
Не ми казвай, че имаш. Тъпата бомба от тъпия балон. Елит Барбова. Кой ме гледа? Не съм аз игра сега. Не! Не! Какво правим с... Давай елит барбове. Колата му е на 700. Как? Махай го балона. Не бе, аре, кажи честно бе, бате. Добре, дроу. Сега какво правим? Пускаме... Не знам какво пускаме. Така правим. Па да видим дали ще го убиеме. Опа. Как го правиш, бе, човек, главате? Как една шиба на валкири скелет... една шиба на валкири и мускетара ми спре всичко. Всичко ми спре. Махай го това. Направо. О, бате. На 27 ти беше и той е край вече. Той ли пусна рейч? Значи той е толкова тъп да пусне рейч. Буте! Що не пускаш на елит барбов рейч? Това е нещо колко добро комбо. Що е с аком? Опа! Сега какво ще пуснеш? Миньон ход. Я гледай сега какво става с колата. Добре, хора. Добре, айде, продължаваме напред. Втора победа. Аз само така ще си игра на мидре. За коя арена съм. Преди щях да съм в 8 арена, щях да съм. Аз играх 2. То пуска бойлер. Аз играх Ice Spirit. за 8 арена, но аз играх на 8 арена, т.е. нямал съм копите, ама играх все пак. Не бе, бати шиваното. Добре, шибания мега миньон ми за шибана кола. 8 левел имаш миньон хорд на беби драг на първи левел, окей? Не съм на трети. Да, ма то е 8 левел. Има на първи. Да. Бати. И миньон хорд на 8. Гледай са. Опа! Тук са... То ми пусна лава хант. Лава също лава. Какво ще Играй стане? с Fire Spirit, бебате. Аз? Бак ти умре от тази карта. Що? Нищо, аз на себе акаунт игра с запис, стрели. И Fire Spirit е голема пека, и Wizard. И Wizard? И Wizard. Айде Визър да умре. Пуснеш и миньон хорд, ще се смажа. Бате, аз умрех. Бате, лайнот. Айде лава. Убийте поне миньон хорда. Той как няма стрели, майко, сега щях да го смажа стрели. То ме смаза. То ме смаза, бате. То. Скелетън армия, миньон хорд, рейдж. Тук забрах, че има Болър. Болър е най-яката епик карта, бе, бате. Болър е най-яката епик карта, бе. Вече с 50 секунди. Болър. Пак ли така, бате?
Те са мегал тази вода. Не! Не го оцелих. Това ми беше края. Да, стига, бе. То как рейдж на лава хамбата. Рейдж на лава. Да. Рейдж на лава по-пове се струва. Ма рейдж на лава. Не! Ма умен ли си, бе, бате? Какъв е тоя? Манкасар. Давай 5 секунди. Ще му взема кулата. Yes! Остана 1 секунда и му взех кулата. И той ми я взе. Една секунда, човек. Брал на елит барбовете. Сега ще направя много як дека. Край. То кинга ми е на... Кинга ми е на 400 и той май ще ме бие. Не. Няма да ти дам да ме биеш. Няма да ти дам. Не, бате, бърста шивана игра, бе, брат. Как е ни фар спирицове унищожават хем скелета на армията, хем милион хора, да бе. Бати умрелия дек. Ще си изхъба 7000 за Миро. 7000. Почвам игра, няма игра в сибания класик челендж. Няма да игра, просто ето и той игра с Fire Spirits. Бате! Като видя Fire Spirits ми става лошо. Добре? Добре. Локай си. Локай си колко искаш. То да не ми е пипна колата, аз почти му взех кинга. Аз сега ще извънна. Добре. Добре, хора. Вървиме направо перфектно. Да видим дали ще убием това война. Мисля ли барбове и майнар. Опа. Ми сори, брат. Честита загуба. Оп. Бау. Айде, хора. Това сигурно ще от видеото, да. Надявам се да ви е харесало. Край! Перфектно. Дропва Magical Chest. Ще го отворим в следващото видео. Надявам се легендарката тук да е на лице. Супер, хора. Добре, завършваме видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, коментирайте, споделяйте и се абонирайте. Чао!